Взема думата и да ви запозная с нашето становище. Параграф 40 се отнася до промени в Закона за концесиите. И в първия си вариант той не беше нищо по-различно от предишните параграфи и също щеше да бъде подкрепен от нас. А именно, съвсем нормално в Закона за ограничаване на административното регулиране и административния контрол върху стопанската дейност, съвсем нормално предвид принципа за комплексното административно обслужване и намаляване на тази тежест, следваше административните органи служебно да събират всяка необходима информация в процедурите. Обратно на всичко това, с предлаганите промени, точно в Закона за концесиите, който се прие и беше обнародван, влиза в сила от началото на следващата година, се предвижда, обратно на всичко, което до момента гласувате, обратно на принципа за комплексното административно обслужване, запазване на работата на администрацията, така да се каже, на хартия. Обръща се принципа на обратно. А именно, в точно определени случаи административният орган ще събира точно определена информация служебно, като всички останали случаи участниците в процедурите ще трябва да я представят на хартия. Само в два изключителни случая те ще бъдат събирани от административния орган. Поради това ние няма да подкрепим предложението за параграф 40. Уточнявам, че ако той беше съхранен в първия му вариант, именно администрацията служебно да събира информация, щяхме да подкрепим и него. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Милков.